Писател ясновидка разкриват вековни тайни чрез информация от космическа банка. Чували ли сте за хипотезата, че около нашата планета се намира така наречената Акаша, информационната банка на Земята, където се вграждат опитът и знанието на милиарди човешки души, напуснали физическата си обвивка, влели се в безкрая на духа и светлината? Днес при мен са двама души, които твърдят, че са намерили начин за контакт с Акаша и за претворяване на получената информация в поредица от послания и сюжети, които осветяват скрити факти, мистерии, непонятни явления с исторически характер. Гергана Герасимова, която притежава дарбата да контактува с Акашовите записи, и бившият контрразузнавач и сега писател Милан Миланов, който пренася нейните съобщения. Тайните подземия на България. Здравейте, приятели! Вие отново сте с предаването Пътят. Аз съм Мария Дамянова. Днес в нашето предаване разговаряме с един човек, който е изключително интересна личност. Един човек, който направи сензация със своите разкрития, описани в 9-те тома на книгата «Тайните подземия на България». Гост в нашето студио е писателят Милан Миланов. Милан Миланов е роден в Царево, но е израснал в Созопол и Бургас. От 1961 година живее в София. Работил е в отдел за тежки криминални престъпления към Министерството на вътрешните работи. 24 години е бил служител във външно-търговско предприятие. Член е на Съюза на българските независими писатели. В поредицата «Тайните подземия на България» разкрива множество истини, вълнуващи хората от векове. Здравейте! Здравейте! Вие сте един необичаен дует. Някои могат да кажат, че сме откачили. С какво ще ги опровергаете? Смисъл в какъв? В смисъл какъв? Защо не сме откачили, че се занимаваме с това? Други са по-откачени от нас. Не. Има много хора, които се занимават по този начин, които също контактуват с Акаша. Това са големи ясновидци в цял свят. Така че ние не сме изключение. Гергана контактува с Акаша, да, за да ви подава информация при писането на вашите книги. Така, значи... Това «Тайното подземие на България» вече е девета книга, да, от тази поредица. Първо искам да попитам, Гергана е толкова... Между другото, Гергана има уникално присъствие. Тя като влезе в нашия офис онзи ден и около главата имаше светла ивица, заклевам се. Толкова тъмнина гледам тези дни около себе си, че нейната светлина ме впечатли. Гергана, как се случи така, че разбра, че ти имаш възможност за контакт с така наречената информационна банка? А това е процес, който не става изведнъж. Аз как още стана при дете тебе? Си знаех, че нещо ще се случи един ден. Като дете още знаеш и това. Да, но не знаех точно под каква форма. В един момент просто си отключиха нещата с автоматичното писане, с чуването, с виждането. Естествено, тоест, от самото начало не беше Акаша. От някъде и пишеш автоматично. Да. Послания. Да. Разчиташ ли тези послания? Да. Те в момента, в който се изписват, аз го чувам като мисъл. Ти дори го чуваш, да, на звуково, да, ниво. Всеки има право да вярва в каквото иска и да мисли каквото иска. Има хора, които определено ме взимат за луда. Има хора, които има вярват. Такива? Има, разбира се. А това обижда ли? Не. А откъде знаеш, че има Акашови записи? О, това много векове преди мен и преди нас изобщо е казано. Но как го научи ти, че този контакт е именно с това енергийно поле около Земята? Самото начало не беше Акаша. А какво беше? То се минава през различни периоди на контакти, включително на по-ниш астрал. Докато се изчисти самия канал, за да можеш вече да се включиш към фините енергии, към фините потоци на информационното поле. Искам да покажа, точно на това отгърнах, как има тук една снимка. Колеги, покажете, толкова е очарователна. Как Хитлер се ръкува с извънземно. Тук има и такова съобщение, такава информация. Това, че Хитлер е контактувал с извънземни,
това от Акаша ли е информация? Тук пише снимка от тайния архив на Хитлер. Така, това не е от Акаша, това е от реалния архив на Хитлер. Добре, как стана така? Ами имам познати, които ми пращат тази информация и тези снимки. Аз си дадах няколко въпроса. Къде се намира Троя? Къде, на Гергана. На Гергана. Къде се намира, какво има на остров Свети Иван в Созопол и какво има на остров Света Анастасия в София. Гергана ми отговори това, което аз знаех от предишните мои ясновидци, с които аз контактувах близо 20 години. И това беше тестът. Това беше тестът, тя ми отговори така. Да, Троя се намира в твоя роден град Царево, бившия Мичурин. Така, това е второ. Това отговори Гергана. Това отговори и... Акаша на Гергана. Акаша на Гергана. Така, Гергана не може да отговори нищо, ако не отговори Акаша. Второто нещо. Какво има на остров Свети Иван в Созопол? Там е оригиналната Библия, която е създадена още по времето на Атлантите. А на остров Света Анастасия до Бургас се намира част от библиотеката от Александрийската библиотека. Това е скрито в подземията, както на Созопол, така и в Бургас. Разкажи за... Не, разкажи за друго, за пирамидата, която беше на времето. Кажете ми, в тая книга и в тая поредица от книги Тайните подземия на България, как се припокриват или разминават истински, историческите факти, които ние знаем и това, което контакта с така наречената Акаша ви съобщава. Например, е поправка на досегашните незнания. Примерно за Онгала. Мястото, откъдето хан Аспарух е тръгнал да завладява България. Нали? Да основава България. Да. Как достигна до информация за този Онгал? Нали? През нея дойде информация. Да, но, има друго нещо. Аз започвам да търся Онгала. Къде е? Онгала се търся много... Знае се гордо място къде е, но не се знае точно къде е. И какво точно представлява? Така, аз работя това, което има информация. След като свърша тази информация, която е реална и се знае, тогава задавам въпроса, къде е Онгала? За да направим нещо като втори епизод от вашето гостуване, защото следващата седмица ще имаме доста поводи за това. Някои български наследства, някои български исторически факти, за гроба на Левски, за хановете. Можем да говорим и другата седмица. С предупреждение към нашите зрители, че могат да се отнасят към всичко това крайно скептично, но по-добре да го изслушат. Само, защото това ще е първият епизод от вашето гостуване, искам да разбера как проверявате достоверността, Гери, на това, което ви изпраща Акаша като информация. Достоверността оставаме просто на времето да докаже нещата, защото ако няма как трябва, да... Ако ще ни трябва още 16 милиона години... Много лесно. Вие вчера говорихте с Семир. Професор Османагич, да. Добре. Откриха ли пирамидата? Открих я. Има ли го това предсказано от вас? Не, че го има. Той е написано преди 3 години съм го написал. Не, че ние откриваме, а че има пирамида и какво тази пирамида представлява. Ама това ти си го написал? Да, написал съм го. С помощта на Гери? Да, аз съм дал въпроса и тя ми е отговорила. Че има такава пирамида? Не, пирамидата беше, вече имаше пирамида. Но какво е и кой е създал тази пирамида? Какво има в нея? Това вече го получаваме от Акаша. Не беше разшумяно още толкова около нея, нямаше информация. Останете на честотите ни. Писател и ясновидка разкриват вековните тайни на българските светини чрез информация от Космическата банка. Просто не можете да си представите колко хора се обадиха с молба за продължение на разговора ни от миналата седмица. Поканих за разговор с продължение. Милан Миланов, авторът на 9 книги под наслов «Тайните подземия на България» и жената, посредством чието способности, ясновидски, той задава въпроси към информационната банка на човечеството. Гергана Герасимова, кой е българският знак, за който сте питали първо? Това е за много знаци, но не е само един знак български, но предимно знакът на Дулу. И какво сте питали? И какво отговори Акаша на Габи? Хайде, Габи, ти отговори какво ти отговориха. Значи самия знак Дулу, той си е космически знак. И когато първите българи, изобщо предците на българите,
идват по тези земи, те са си го носили и в последствие те го възприемат като персонален знак на част от рода на българите и като фамилия. Ти миналия път обясни как влизаш в контакт с Акаш. Има ли специална процедура, по която го правиш, Габи? Не. Защото казват, други казват, даже получих препоръки, по-внимателно с Акаша, по-деликатно пипайте там, това е световното съзнание. Нали? А ти как влизаш в контакт с Акаша? Не си позволявам да злоупотребявам. С кое? С това, за което те предупреждават да внимавам. Как разбираш, например, защото въпросите ги задава Милан, нали не? Така? Как разбираш какво ти каза той за мадарския конник? Нали? Така. Аз каквото знам за мадарския конник... Пред него е имало и други образи, които с времето просто са заличени. Чии са тези образи? Това е непълна композиция според да, тебе. Да, имало е жена с дете. Фигура на жена с дете. Какво изобразява мадарския конник според вас? Според нас, а и не само според нас, защото далеч съм от мисълта да твърдя, че ние сме единствения източник на такава информация. Образът е направен още по време на атлантите и изобразява последния атлантски владетел. Последният атлантски владетел. Но по времето, когато вече и нашата раса като такава е била по тези земи. Добре, атлантите това е и България. Въобще има това. Това са земите, където ние в момента живеем, са земи на атлантите. Преди нас на земята е имало други раси, много по-напреднали. И дори ще ви кажа нещо по-интересно. Под мадърският конник има огромни подземия. В тези подземия има също още два конника, но вече изработени от злато. Има човек, българин, който е влизал в мадърския конник и е видял вътре какво има в тези подземия. Кой е този българин? Той е починал отдавна. Ама това го каза на Габи Акаша ли? Не, това го има в описи. Аз проверявам това, което е в описа и тя потвърждава това, което е написано. Сега да не започнат военните да копаят като в царичина, не да могат, станем зарезил. Не могат да копаят нищо. Няма как. Не може да се влезят. Не всеки човек може да влезе вътре. Вътре има много погребения. Там са и погребани нашите първи ханове и царе имаме. Зад мадърския конник. В мадърския конник и вънка също. Това твърдите вие от контактите си с Акаша. Сега, кажете ми, защо според вас и в твоята книга, последната, Тайните подземия на България, и в предишни книги, които сте направили съвместно с контактьорските умения на Габи, пише, че българите имат специален ген. Какво означава това, Габи? Българският ген, той е уникален. Значи може да се каже, че всъщност той е направен от най-високочастотните в спектъра частици, които създават този ген. По наши виждания и не само, някъде към 16-17 година вече нещата ще бъдат видимо по-добре. Коя година? 2016 и 2017. Ще бъдем по-добре. Ще започнем. Много по-добре. Така ли? Така ще е. Започнем този преход към... Ние сме го започнали частично. Имаме да преминаваме още пред два звездни портала и тогава ще бъдем съвсем други. Това ще бъде века на новите открития. Те ще бъдат невероятни. Кога ще бъдат новите звездни портали? 2018 и 2030. И те ще се отразят на българския ген, така ли? На цялото човечество. Но на цялото човечество.